позовахте на нашата покана за днешното събитие, битова престъпност и усещане за несигурност в малките населени места. Днес ще разгледаме каква е ситуацията в община Пещера, на една точка на данните, които ние успяхме да съберем. Център за изследване на демокрацията вече близо 20 години провежда така нареченото национално изследване на престъпността, което чрез социологически методи пита българските граждани за техния опит с престъпления. Това дава възможност да установим какъв е реалният опит на гражданите по един независим начин от това, което се събира от полицейската статистика като регистрации. Този метод позволява както да се сравни полицейската статистика с един обективен показател, така и да се отчете какъв е размерът на така наречената незаявена престъпност. През последните 4-5 години, понеже ние правим 27 вече от 2000-та година, това, което се наблюдава е, че някакси престъпността лека по лека слезе от дневния ред на обществото. Данните на Евробарометър показват, че от 2007 година българските граждани са посочвали престъпността като основен и най-голям проблем пред българското общество. Последният Евробарометър от тази година показва, че престъпността вече е някъде на 11-12 място, далеч назад от проблеми като здравето, ръста в цените, безработицата, цялостната икономическа ситуация в страната. Част от обяснението за това, за този феномен, е общия спад в престъпността. Този общ спад в престъпността на национално ниво се отчита както от статистиката на полицията, така и посочват и нашите данни в националното изследване на престъпността. От друга страна, тази година ние така за първи път се опитахме да направим един регионален поглед, да видим какво се случва в отделните области, населени места. И това, което виждаме е, че проблема с престъпността засяга по различен начин гражданите в различните региони и населени места в страната. Въпреки че е често повтаряна теза как малките населени места са по-виктимизирани, нашите данни показват, че всъщност полицията регистрира далеч по-голям брой престъпления в големите градове. Но от друга страна, нашето изследване показва, че в малките населени места и особено в селата, хората усещат много по-голяма несигурност и страх от престъпността. Нашето обяснение е, че част от този проблем се крие в недоверието към полицията. И не случайно нашите данни показват, че на национално ниво близо 60% от гражданите въобще не заявяват престъпленията си пред полицията, като посочват различни причини. Най-често обикновено се посочва, че нищо няма да се случи, полицията нищо няма да направи и така нататък. Което ясно показва, че има проблем с доверието в полицията. Сега, ние сме набелязали няколко предложения, които бихме искали да обсъдим и с ваша помощ така да проверим доколко са верни, като възможни мерки и стъпки за промяна в това отношение. На първо място, според нас, един от така основните проблеми е липсата на проактивна комуникация от страна на полицията към гражданите. Според нас стъпка в тази посока би била една по-ефективна и по-регулярна отчетност от полицията на местно ниво към местните общности, в тясно сътрудничество с местни власти, с местни медии, с граждански организации. Друга стъпка, която според нас си заслужава да бъде обсъдена, е един по-голям фокус върху превенцията. Тоест, какво може да се направи на местно ниво, така че да се случват по-малко престъпления. Насърчаването на използването на телефон 112 прави впечатление, че този национален номер не се използва толкова активно в малките населени места.
И другият проблем, много от гражданите не знаят своите права при съобщаване и регистриране на престъпленията, така че стъпки за повишаване на информираността на гражданите по отношение на това какви са техните права при подаване на сигнали, съответно регистрирането на полицията, биха помогнали за повишаване на доверието. За да, така, да не се отклонявам повече в общи приказки, искам да дам думата на господин Тихомир Безлов, който ще ви запознае с така, някои интересни данни, включително с фокус върху община Пещера. И след това мисля, че може да продължим оттам дискусията. Господин Безлов. Значи, аз малко по-нататък ще коментирам защо избрахме темата за престъпността с община Пещера и защо искаме да направим една дискусия с вас. Значи, нашето желание не е просто да ви разкажем ние как си представим нещата, какви са данните, да се опитаме да потърсим една обратна връзка, хората да кажат как си представят нещата в един малък град по 30 000 като Пещера и респективно като цяло община, община Пещера има и малки населени места, малки села, нали. Накратко, просто да видите картинките, как изглежда престъпността от изследванията, които ние имаме, сравнени с полицейските данни. Ето, това са червените стълбчета са нашите изследвания. Те са национални представителни и се опитват да се сравнят с полицейските данни. Полицейските движат тази синя линия по години, като това, което правим впечатление, че горе-долу е еднакъв спада, което ние регистрираме от нашите изследвания и полицейските регистрации, т.е. около два пъти е спада спрямо от 2000-та година до 2020-та. Има много съмнения, когато коментираме, ние в различни населени места коментираме темата, много съмнения за полицейските данни, колко са обективни, колко честно се отразява. Ние, така, ако погледнете такива престъпления, които трудно се могат да не се регистрират като убийства, там има 4-7 пъти спад, при кражбите на МПС-те е 7 пъти, така че мисля, че има достатъчно обективни показатели в това отношение, които показват действително, че страната има спад като цяло. Ако сравните България с страните от Европейския съюз, това е едно европейско изследване от 2019 година, тук по същия начин се пита за личен опит и семейен опит. Виждате, че по отношение на насилието България е в долната част на таблицата. 27 страни плюс Великобритания и Македония. И някъде в средата на таблицата по отношение на известната кражба с злом, влизане в злом дума, която нали, не е само България тема. Това, което направихме в едно сравнение, което просто искаме да покажем, е, че въпреки тази видима тенденция на нормализация на престъпността в България, има градове, примерно като София и Бургас, които са доста по-напред, София на практика на трето място по отношение на усещането на хората за престъпността, страха на хората от престъпността. Значи София е на трето място, Бургас на 27-мо. Тоест там имаме явно проблем, но въпросът е как са нещата с малките населени места. И ето тук ние се опитахме да... Ние, за съжаление, нямаме данни точно за Пещера, защото изследването е извадково и само най-големите градове може да оценим какво е усещането за
несигурност. Мога да кажем, че Пещера се влиза в тази група на градовете под 30 000 жители и имайки преди, че има и села, и селата. Виждате, че престъпността е по-малка от поне по след нашите данни тези малко по-малки населени места. Под 30 000 в селата, но чувството за несигурност е значително по-голямо и всъщност това е така интересната тема за дискусия. Каква е реалната престъпност в Пещера и какво е усещането на хората в града и селата в община Пещера за престъпността. Ние се опитахме да направим един анализ на база на население и така най-динамичните групи престъпления, които общо зато обхващат 3/4 от престъпленията. Махнали сме такива като транспортни престъпления, като разни, които смятаме, че не са свързани с престъпността. И виждате, тук една изненада за нас, знаеки, имайки така и с по-стар контекст за Пещера, виждате как става дума за 179 районни управления. Районните управления обикновено обхващат различно количество общини, може 2, 3, 4 общини, в някои големите градове, пък и обратното. Има няколко районни управления в един град, примерно София има 9. Но ето вижте как изглежда класацията. Пещера е в самото дъно на нашия индекс. И е на последно място всъщност като престъпност в област Пазарджик. Това, което прави впечатление, че между 2019 и 2020 година има едно много рязко придвижване на община Пещера към долната част, значи от около 140-то място спада на 171-то, което е интересно по време на пандемията, защо се е случило, и интересен вашия опит. Какво ще кажете? Сега доколко е вярно това, доколко полицейските регистрации вярно отразяват ситуацията в общината, ние отново казвам, за съжаление, не можем да конкретно да говорим за община Пещера, но може да сравним ситуацията в област Пазарджик от нашето проучване с 12-те престъпления, които използваме в изследването си за последните 5 години. Виждаме, че действително област Пазарджик има значително под средното за страната, което е 41% през последните 5 години. Значи някакво престъпление, изборено на списък от 12 престъпления, което да вие или вашето семейство да има опит. Това е въпроса. Значи за страната е около 40%. Виждате Пещера, в община област Пазарджик е 14%, т.е. почти 3 пъти по-ниско нивото, сравнено с Пловдив дискордност почти 2 пъти. Така че като че ли имаме основания да предполагаме, че полицията вярно регистрира данните в област Пазарджик. Сега, това, което прави впечатление обаче, е, че броя на съобщените престъпления е така в средата на областите, които сме изследвали. Значи, за съжаление, както се вижда като цяло в страната, 60%, почти 60% от хората не съобщават за престъпления. В Пазарджик е 55% не съобщават. Т.е. относително високо тяло на несъобщаване на престъпление. Защо това е така? Дали това е някаква традиция от миналото? Една от темите, които искаме да поставим за дискусия. Това, което ни прави впечатление, когато извадил съм
някои основни престъпления. Това са полицейските данни за периода 2016-2020 година, като за 2021 съм извадил първото полугодие, има данни за общината. Това, което прави впечатление, е този спад, за който говорим, е след през 2020, много рязък, 3-4%. И сега тук възникна въпроса, гледайки различни престъпления, които виждаме. Ето, точно това бих и желал да коментираме с полицейци, хората от полицията в районно управление Пещера, с прокурора, с съдийската гледна точка. Какво точно и доколко е вярно това, което се е случило в статистиката, защото ние преди 10-12 години знаехме за една буквално епидемия на заразени с ХИВ и СПИН в Пещера, което беше свързано с проституиране на млади момчета в Германия. Значи тогава броя на заразените от ХИВ и СПИН беше горе-долу като брой половината в страната. Много от тях бяха минали на хероин. Имаше тогава достатъчно данни колко от тях отиват на метадон, т.е. значителен брой хора, които са на метадон, и виждате същевременно как има един много рязък спад на хората, които на регистрираните престъпления, свързани с наркотици. Втората колонка. Тоест, ако да кажем в 16-17, имаме едно високо ниво на регистриране престъпления, след това има много рязък спад и въпрос е защо се е случило. Това е другото нещо, което като втора тема ми се иска да коментираме. Едно престъпление, което всеки, който мине през Пещера, аз тази година минах през лятото, вижда този проблем с незаконния добив на дървесина. Пак това, което виждаме за първото полугодие, имаме нула регистрирани такива инциденти. Така че това за нас е така интересна тема. Какво точно се е случило? Действително ли се е случило, че имаме в Пещера такъв спад? Значи, общината излиза една от най-ниско засегнатите от престъпността за последните две години районни управления. Имаме своя скептицизъм, заслужава си да се дискутира. Помолих различни активни хора в Пещера да се включат. За съжаление, времето се оказа не много подходящо. Тях обещаха да пробва да се включат. Надявам се да чуят тяхната позиция. Сега тук още една тема, която отново е свързана с проблема на докладването на престъпленията и регистрацията. Значи Пещера е някъде под средата на съобщените престъпления на 112, които след това са регистрирани в полицията. Тоест, отново обаче за Пазарджа говорим. Това, което си заслужава да се коментира и се очертава като тема за много населени места, за Пещера ние отново нямаме данни каква е ситуацията с доверието в полицията. Така разговорите показват, че за съжаление това не е много високо. Това ниво на доверие, това, което виждате картинката, че полицията дълго време е била с така отрицателен индекс, т.е. червената линия показва недоверието. И чак след 2018 година има едно за първи път по-високо доверие, отколкото недоверие като цяло в страната. Но става дума за нещо между проценти между 48 и 51% доверие. За сравнение,
Може да видите в Европа, България е третата страна с отдолу нагоре с най-ниско доверие. Под нас е само Полша и Словакия. Средно за европейски страните 71% доверие, в еврозоната 74%, т.е. ги наречем старите страни. Това виждате една голяма разлика. И според нас от тук идва една от големите теми за защо хората не съобщават, защо хората се страхуват повече. И ако да кажем преди 10 години, 10-15 години, големите теми бяха различни групи престъпления. Разби на коли, наркопрестъпността беше огромна тема. Много високо ниво на насилие в сравнение с европейските страни. Сега при една нормализация възниква въпроса защо има този страх и това недоверие. Какво може да се направи? И сега това, което ми направи впечатление, опитвайки се да коментирам с хора, които живеещи в Пещера, много активните социални мрежи в Пещера. Тук имаме няколко дискусионни теми, които се надявам да обсъдиме. Какво може да се направи. Но ми се струва, че по-добре можем да чуем другите различните гледни точки на прокуратура, на съд, на полиция, на граждани на Пещера. Това е от мен за сега, кратко. Благодаря, господин Безлов. Преди да минем само към дискусията, понеже няколко пъти се спомена за този индекс на битовата престъпност, ние направихме така един опит да направим индекс, регионален индекс, на база на полицейските регистрации по районни управления, като индексът се базира на 4 групи престъпления, престъпления срещу личността, срещу собствеността, общо опасни престъпления и така нататък. Изключени са такива, както отбеляза Тихомир, транспортни, документни престъпления, корупционни, икономически и така нататък. Тоест, помъчили сме се да подберем престъпления, които пряко засягат гражданите на едно битово равнище. И на база полицейските регистрации сме изготвили този индекс, който взима предвид и тежестта на населението по отделните общини и териториите, които се покриват от районните управления. Сега моя колега Мариан Безлов ще ви покаже къде може да се запознаете така по-подробно с данните. Направили сме така един сайт, инструмент, който позволява да видите както вашата област, община, така и да я сравните с другите области и общини в България. Мисля, че е полезен инструмент. Мариан, може ли да покажеш така накратко за 2-3 минути? Разбира се, благодаря, Наско. Здравейте на всички. От моя име също да благодаря на всички за отзивчивостта към нашата покана. Както колегите вече споменах на няколко пъти, за разработването на тази платформа и визуализирането на данните, всъщност ние работихме с три набора данни. От една страна разполагахме с представителното социологическо проучване за страната, което направихме и е така традиционно за нашата работа. От друга страна работихме с набор данни от полицейската статистика и от трета страна получихме данни от дирекция 112, с които се опитахме да засечем всъщност гражданската активност по отношение на заявяването на сигнали за престъпление. Всички тези данни бяха свезени в два индекса, които може да намерите в различни форми тук на този сайт crimemaps.pg.com. Данните с различни трите набора от данни всъщност са на три нива. Полицейската статистика, както някои от вас знаят, може би се води на ниво районно управление и на областна дирекция. Заради това и нашият индекс на регистрираната битова престъпност или накратко индекс на престъпността се визуализира на първо ниво, на ниво областна дирекция.
При скролинг на, на тази позиция, която може да изберете от тук, всъщност виждате, че за област Пазарджик индекс на регистрираната битова престъпност през 2020 година е 671 или в долната част на, на класацията за страната. Когато кликнете върху областта, тук се визуализират вече данни на ниво районно управление. Може да разгледате подробни данни. Както колегите споменаха, ние при изработка на СМИ индекс сме използвали 4 категории престъпления. Престъпление против собствеността, престъпление против личността, престъпление против обществения ред и общо опасно престъпление. За да разширим достъпа до информация на гражданите, всъщност тук сме посочили една агрегирана статистика от 2019-2020 година на най-често срещаните престъпления. Грабеж, кражба, престъпления свързани с наркотици, телесна повреда и хулиганство. И тук отново може да видите спадът в регистрираните сигнали, за които, за което Тихо спомена по-рано. Интересното е, че всъщност успяхме да агрегираме всъщност данни на ниво общини. Ето тук на тази карта може да се направи визуално сравнение на това къде ставайте. Ето тук е Пещера. Къде стои Пещера в сравнение с, с другите общини? Нашия инструмент позволява за сегрегиране на 10 нива. Виждате, Пещера се намира в относително светлата гама. Най-много престъпления в страната, може би това не споменахме, се регистрират в община Несебър. Това по така, наши предположения и това, което сме разговаряли с служители от МВР по време на изследването ми, проведахме много интервюта с служители от различни областни дирекции в страната, е, че това се дължи най-вече на туристическия наплив към тази община през летния сезон. Освен тези агрегирани данни относно престъпността, може да намерите един индекс на заявяването на престъпление чрез телефон 112. За него разполагаме с данни единствено на ниво област, които отново са агрегирани. И тук също можем да видим в кои области всъщност се регистрират, се получават най-много обаждания. В област Пазарджик се намираме в светло, така, относително по-светло-розовата или червената гама. И отново най-много престъпления са получени от районния център в Бургас. Освен тези карти, в менюто ресурси може да намерите и публикуваните до момента публикации в рамките на проучването. Тенденция на престъпността в България всъщност съдържа данни и анализ от нашето представително проучване. Регистрация на престъпления в България представлява един функционален анализ на правната рамка и на така, рамката на действие на полицията по линия на приемането и регистрацията на сигнали от граждани. А тук в регионално измерение на престъпността всъщност може да разгледате подробно карти за всички региони в страната с съответните данни в края на брошурата. Мисля, че това беше достатъчно изчерпателно. Да се върнем към дискусията. Може би ти хубаво да си зареди все пак последния слайд, за да имаме някакви точки, по които да предложим дискусия. Това е пример на все пак как да кажем, примерна тема, примерни теми, които ние сложихме се върна на тях. И сега, ако искате,
би било интересно да чуем другите гледни точки. Всъщност, нашата цел по-скоро да предизвикаме реакция на данните, които имаме, защото нямаме много опит с малките населени места, с малките градове. Питаме се да получим обратна връзка. За съжаление, пандемията силно попречи на нашите срещи и възможността да говорим на места с хора, да представяме данните си на места. Това е ситуацията сега. Онлайн трябва да си говорим, но колкото можем да се опитаме максимално така да коментираме възможностите. Благодаря. Ами, може би да започнем с представителите на полицията. Все пак се поставиха тук. Да. Господин Безлов, някакви интересни въпроси. Разбрахме, че има участие в реално управление Пещера. Точно така, главен инспектор Радев, виждам, че е тук при нас, в залата на общината. Да. За съжаление, колегите от областната дирекция са имали мероприятия тази вечер, свързано с мигранти и не успяха да се включат. Явно и колегите от главната дирекция работят по същия въпрос, тъй като получиха съобщение малко преди малко от тях. Така че, господин Радев, ако желаете, думата е ваша. Само трябва да се включите микрофон. Не се още, но виждам, че опитат. Ние дали не можем да им помогна от разстояние? За съжаление, нямам тази възможност да им пусна микрофона. Долу в най-дясно. Сме радвам. Да, аз ще ви пусна. Не знам дали нашата публика ще ви чува. Може би много по-близо до микрофона, някакси. Да. Заповядайте. По-близо да застанем до камерата. Да, чуваме от теб. Предизвикателствата на технологиите всеки път се проявяват да такива онлайн събития. Да, чуваме от телефон. Да, добре. Само да изключим телефон. Звука да можем да няма микрофон. Здравейте. Да. Дали другите чуват? Чуваме ли се? Да, мисля, че се чуваме. Здравейте, казвам се Камен Радев, началник съм на районно управление Пещера от около 3 месеца, даже точно днеска правя 3 месеца, откакто съм ръководител на тази структура. При идването ми тук ще ви кажа какво ми направи впечатление. И при посещението на гражданите, нали, по малките населени места, те не са много, значи община Пещера обхваща, нали, освен града, две населени места, т.е. три вече, Капитан Димитриево, Радиово и третото е Свети Константин. Нещо, което ми направи впечатление, е, че гражданите, значи, нали, една от формите, които посочихте, това заявяване на престъпление, това е телефон 112. Нещо, което ми направи впечатление, че тук много активно се използва този телефон, за форма за съобщаване за извършено престъпление или някакъв вид за закононарушение или ПТП и така нататък, което води по някакъв начин до съобщание до органите на полицията. Тоест, според мен, латентността е ниска, тъй като ако ви кажа, че в приемен ден идват много граждани и съобщават по някакъв начин за извършено престъпление. Общо мога да кажа, че регистрираните престъпления в районното управление са, нали, напълно съм съгласен с това, което вие сте изготвили като статистика. И в момента завеждаме такива типично общо опасни престъпления. Да речем, нали,
било пожари, било хулиганства и те са извършени най-вече от лица, които две години не са си идвали в България, така наречените гастарбайтери от ромските квартали. И по някакъв начин, тъй като вече си тръгнаха и така обстановката е изключително спокойна в региона. По-голяма яснота би внесъл колегата, който е началник на група криминална полиция, старши инспектор Христо Георгиев. Може ли да му дам думата? Да, разбира се. Така чуваме ли се? Да. Ще ми е по-удобно да говоря. Христо Георгиев се казвам, съм началник на група криминална полиция в районно управление Пещера от 2015 година. Така, позаписах си някои неща, които представляват интерес за нас от лекцията, която чухме. Така, първо записах недоверието към МВР. Нали, и причини как да ги решим тия проблеми. Недоверието към МВР, според мен, моето усещане, не е функция само от работата на МВР. Нали, чух тук, че споменавате и за местния съд и прокуратура. Да, хубаво и полезно ще е да дружно да обсъждаме повишаването на доверието към институциите в тази посока. Така записах си, че сте установили спад на регистрираните престъпления, свързани с наркотици. Аз гледах така извадката, която сте показали в изследването от 2016 година. Аз от 2015 година съм тук в управлението. За мен тук най-коректно ще бъде не само като бройката регистрирани престъпления, свързани с наркотици. Това е латентно престъпление, но и количествата, които сме иззели районното управление при борбата срещу разпространението и употреба на наркотични вещества. Защото, давам пример, едно наркозависимо лице, хванато с една доза наркотик, е едно престъпление. Но да речем едно производство наркотици, свързано с голямо количество, да речем марихуана, както в тая година имаме случай с стотици килограми марихуана задържани, то е едно престъпление. Това, че имаме, да речем, 17 регистрирани престъпления, не значи, че сме задържали по-малко наркотични вещества. 2015 година, че заварих 10 регистрирани престъпления по 354А и 354В в районното управление. Нали, отварям една скоба тук, че и района обезлюдява, наистина малко населено место, но както имаме изпад на престъпленията на кражбите, да речем. 2015 година заварих един местен проблем тук, ако, нали, обект на изследването сте разговаряли с местни хора. Районно управление обслужва тук и едно летовище, Свети Константин, вилно селище с 2000 вили. 2015 година имаше така посегателства срещу вилите на хората. Там генерирахме голям брой регистрирани престъпления против собствеността. Проблема е решен. В комбинация от мерките, които изпълняват служителите на Пещера и другите фактори, това също е причина да имаме спад в този престъпления. Друго, което да се сета. Прощайте. Да. Значи, аз това, което гледам, нали, данните, за което сте получили за 2021 полугодието, виждам, примерно имате двоен спад прямо 2020. На регистрираните престъпления ли? Да. Наркотици ли, това ли визирате? Да, да ги се вижда това, което сте регистрирали. Другото нещо, което имам предвид, е, че какво стана с тези хероиново-зависими, които бяха десетки, нали, преди няколко години? Тези хора не си ли купуват наркотици? Това е много сериозен проблем. Сега, във времето така сме обсъждали метадоновата програма, така помагаме и на наркозависими лица, ги им помагаме да съдействаме да се регистрират на метадонова програма. Те хората плавали да си взимат метадона, но това, което виждам, че броя на регистрираните е спадна, въобще не такива странни промени има в и като бройка на престъпления, свързани с наркотици. Аз знам, че това е, как кажем, престъпление, което много отношение е латентно. Зависимост от това колко се работи, толкова. Търсене на това престъпление.
престъпления, разбирате ли? Да, много добре. Сега, в тези 17 престъпления, които казвате, аз сега да ме излезнал за 2020 година, тук е... имате престъпления за 2021. Трябва 10 за същия период от 2020. Тоест, вие трябва да... сме задържали стотици дози хероин, стотици килограми марихуана. Разбирате ли? Да, разбирате ли, в тая малка бройка престъпления имаме стотици задържани субутекс, бупренорфин, това са тези таблетки, които нашите хероинозависими лица им ги изписат във Франция по тяхната, нали, в кавички, метадонова програма. Нали, имаме стотици таблетки, внесени от Франция тук задържани, които да речеме, ако това исках да не знам дали мога да го обясня така разбираемо, ако това са да речеме стотици дози, ако ги издържиме по-отделно, ще имаме 105 такива престъпления, разбирате ли ме? Имаме 30 килограми марихуана, която, нали, модерно оборудвана оранжерия, производство на по 354В, нали, която задържали сме стотици килограми. Това е едно престъпление. 354. Едно престъпление в тази графа. Разбирате ли? Аз от това исках да... Като гледаме бройката на заявителски материал на престъпленията, е хубаво да се поинтересуваме и от количеството, да сравниме освен бройката и количествата, които са задържани. Нали, за нас е... наркотик, отколкото наркозависими лица. Разбирате ли? Ясно. Това ще трябва, че всъщност се фокусираме в мобилна жена, не е върху от родителите. Добре. И втората ми тема е дървесината. С по 235 така пряко са ангажирали колегите от икономическа полиция. Там имаме така трудности. Обикновено получаваме ние като заявителски материал констативен протокол от горските служители. Копие до прокуратурата. Там имате нула. За 2021 година имате нито едно престъпление. Ние имаме няколко. Това искам да ви обясня, че минават през предварителни проверки. Докладват се на прокуратурата и голяма част от тях приключват с административна санкция, което няма как да излезе тук в тези графи. Това тук, да, осъзнаваме го. Това ни е трудно, определено. Също искам да отворя една скоба на 112 сигнали. Да. Значи ние сме малко населено место. Тук всеки се познава с всеки. Имаше една кампания така от колегите от териториална полиция, които обходиха всеки частен дом и оставиха телефон на полицейски, на младши полицейски инспектор по район, както и телефон на оперативна дежурна част. Голяма част от сигналите, които получаваме, нали, действително така малко районно сме, сравнение с други райони, нали, страната, както чух, да, Десевара или други райони, сме така по-слабо натоварени, но голяма част от тези сигнали, които постъпват при нас, са подадени или на колегите от полицейски, младши полицейски инспектори, или на оперативна дежурна част на телефона. Както и хората идват и лично си подават сигнали. Иначе, на 112 сигналите, да, сигналите на 112 си ги систематизира оперативни дежурен, който е по график в докладна записка, която задължително се въвежда в нашата автоматизирана информационна система документооборот. И вече на базата на този доклад началника на управлението резолира и пак се инициират проверки и се образуват заявителски материали до съдебни производства, нали, в последствие при данните за престъпление от общ характер. Специално така общо текстно ли да си снимаме къде се слави капността на тези процедури, но да, в рамките на дискусията ми така си има своята специфика. Но това ми направи тук впечатление, аз не съм нестен. Това ми направи тук впечатление, всички се познават и така комуникацията, нали, директната комуникация с служители, особено с униформен състав по управлението, така е добра. Това вече тук, нали, ако тръгнем да разсъждаваме, нали, за подаването на сигнали на 112, българин още, да речем, чувал съм така от мои познати, които живеят в чужбина, че в училище, да речем, в Германия, в част на класния, нали, имат
така се обучават децата как да подадат сигнал на 112, как да, като разберат, нали, като направи нещо впечатление, нещо нередно, като видят как да се обадат, как да се представят. Ами това още от началното училище го имат, да речем, като част на класа в Германия. Така съм чул, нали, от мои познати, които живеят там. При нас така има един стрес на гражданите, предпочита да дойдат лично или да потърсят познат, особено както в нашето малко районно управление, отколкото да се обадят на 112, да ги свържат с нашия център, да почват да ги разпитат, нали, знаете какъв е реда, нали, изпитват наистина стрес по-голям, отколкото да се обадят на полицейския, младши полицейски инспектор. Да, да, да. Няма година, която да не излизат, включително да не изпълнят първо, които да не излизат някакви съобщения в медиите, местните обикновено, за сбивания в пешка. И сега в Белене имате едно хулиганско, една хулиганска проява. Не ви разбрах. Значи, ако в медиите, за пешка, това, което лесно ще намерите за всяка година, почти няма изключение, е избивания, масови големи избивания. Същевременно имате една регистрация при полугодие на хулиганска проява. Имаме няколко регистрации по 216 от НК, унищожаване, повреждане, имаме по 170 от НК, това е в чуждо жилище, след 22 или го беше по 170 или не 2, нали така? Да, имаме средни телесни повреди, нали, няма нещо, което да не е докладано на прокуратурата. Това ни е, наистина ни е така като проблемна ситуация през следния период, ако, нали, как да се израза по-правилно. И да, няма проява, която да не е документирана и да не е докладвана в прокуратурата, както и работни срещи сме си провеждали с прокурорите нашите местните и така. Както и с кмета на община Пещера също в тази връзка, с местни хора от кварталите, проблемните, в които има нарушаване на обществен ред и такива събития, така гледаме да сме, да, и не само. И така, само да ви дам. Само искам да уточня, че подаването на сигнали за 112 са основно за общо опасни престъпления. Тези, които касаят предимно престъпления по личността, както каза колегата Георгиев, се подават лично на младши полицейски инспектори, на служители от криминална полиция, на инспектори, на служители от патрулна, на хората, които имат телефоните и си имат доверие. Това говорим за някакъв двустранен процес, който е стигнал, нали, на фаза лично доверие към тези служители. А по отношение на хулиганство, защо е едно? Тук има много осъдени за дребни хулиганство, които минават по указа. Образуваме го по общия ред, по член 325, то е за хулиганство, и прокуратурата в един даден етап го преобразува, да речем, и го, нали, го кара по указа за дребно хулиганство, което за нас е по-добре, защото деца казва 24 часа осъден и, нали, макар и по административен ред, човека по някакъв начин е получил санкция за това, което е извършил. Това, което искам да кажа, по отношение на грабежите, имаме един грабеж. Даже, както се казва, и в момента колегите работят в един такъв случай, даже мисля, че ще излезе, който касае грабеж. И това е, което мога да ви кажа най-общо. Нещо, ако искате да коментирате с разследващ полицай, има тук в залата. Ние имаме госпожа Петърнейчева, да, доколко знам, мисля, че присъства. Може би тя много си каже гледна точка. Да, нека. Съдия Златева също гледам, че е също интересно. Тя обеща да попита своите колеги от Пещера. Тяхната гледна точка. Чуем, ако може, другите гледни точки. Здравейте, ако може да се включа и аз. Извинявам се, че не мога да включа камерата, но не се намирам в момента и съм в невъзможност да я включа. Слушах така много внимателно до тук дискусията. Опасявам се обаче, че съда не може да бъде
полезен в нея до толкова, доколкото съда е арбитър и той работи това, което му бъде подадено като работа. Дали от конкретен гражданин, дали в случая с оглед на престъпленията, за които става дума, от прокуратурата. Тоест, на лице е разделение на страните и взаимодействие може да има между прокуратурата и полицията, и когато те изработат подадена жалба, сигнал или друг начин открито престъпление, изработят необходимите материали и съответно прокуратурата внася обвинителен акт. И едва тогава, нали, съда се намесва като един арбитър да прецени на лице ли е престъпление, какво е това престъпление, следва ли да бъде осъдено лицето или да бъде оправдано. Говорих, както бях поел ангажимент с колегата Павлова, председател на районния съд в Пещера, която в днешния ден е в съдебно заседание, не може да участва, за което се извинява. И аз от нейно име казвам това, защото съда не може да бъде страна в тази борба с престъпността. Той е просто един арбитър. И каквото бъде внесено в съда, това се разглежда. Значи това, което ни направи впечатление при дискусията с други съдии от София Бургас, там възникна този проблем, че обикновено в делата потърпевшите, жертвите, често коментират за проблеми с преподаването на сигналите. Дълъг опит да се отхвърли сигнала, да не се регистрира, както да се регистрира като по-леко престъпление и така нататък. И на нас не беше интересно в този смисъл гледната точка на съди, техния опит, те при дела имат този проблем. Това оплакване, да го кажем, на жертвите, тази тема въобще има ли е в Пещери, може би по-общо в Пазарджишка област като цяло. Затова ми се струва, че гледната точка точно на арбитъра, вие просто казвате, опита, който имате като съдия, дали го има този проблем с филтрирането, оплакването на хората за опита да не им се обърне внимание. Това според мен е интересно за нас. Значи, когато един гражданин подаде жалба, сигнал, независимо как ще се нарече, дали е на място в полицията, дали е през 112, до нас достига информация за това какво е съдържанието му, едва когато делото бъде внесено в съда. А за да бъде внесено за разглеждане едно дело, то съответно трябва да бъде изработено от полицията и прокуратурата да внесе обвинителен акт. Когато има някакво, едва когато е дошло делото при нас и има някакво съмнение за това дали е обърнато внимание на сигнала, дали той отговаря на това, което е зададено от гражданина, ние имаме възможност да изискаме от 112 запис, често го правим, изслушваме, те ни бъдат предоставени записите на дискове, изслушваме съдържанието и аз поне до сега не знам да сме констатирали в практиката на Пазарджишкия районен съд, да сме констатирали различие между подадения сигнал и това, което е работила прокуратурата, възлагайки на полицията да извърши проверка. След като е стигнало до съда, значи е констатирано, че е извършено престъпление. Останалите жалби и сигнали, които се подават в полицията, съда няма досег до тях, ако те не са вече въведени като престъпление и са дошли за разглеждане от съда. Няма досег, защото прокуратурата работи по тях и ако констатира, че не е извършено престъпление, тогава не се образува наказателно производство. Има, разбира се, в закона предвидени възможности, когато прокурор откаже да образува такова, гражданинът да подаде жалба, съответно тази жалба също стига до съда в един момент. И ако съда прецени, че прокурорът неправилно, в резултат на събраните от полицията данни, неправилно е прекратил производството, му указва на прокурора да продължи да работи по случая, да продължава да събира доказателства още и още и вече да прецени дали да внесе обвинителен акт, дали да го прекрати. Всяко прекратяване на това производство подлежи на обжалване
и на последваща санкция от съда. Та в този смисъл, ако са събрани някакви доказателства за извършено престъпление, няма как да не се достигне до сезиране на съда и до постановяване на присъда. Въпросът беше практиката, дали имате такива случаи на отказване на образуване на производство. Да. Бъде отказано да се образува наказателно производство, отказа на прокурора е мотивиран и в наобщи линии се дължи на това, че няма събрани от полицията показания на прокурора достатъчно доказателства за това да се приеме, че има извършено престъпление. Това е причината да се откаже да се образува. Или последствие образуваното да се прекрати. Не, аз имах предвид, нали, при откази, да сте имали случаи на нарушения, на проблеми при тези откази. Когато има отказ и... Представя дума като практика, дали имате такива... Когато има отказ, лицето, което счита, че е пострадало от престъплението, то може да подаде жалба. И когато заедно с жалбата пристигнат всички събрани до момента, данни, доказателства от полицията и от прокуратурата, са да ги преценява. И това е, което казвам. Ако счете съда, че тези данни са достатъчни, за да се образува наказателно производство, той отменя най-общо казано този отказ и оказва на прокуратурата да продължи да работи. Има, разбира се. Значи те като процент, да речем, да са около 20 сега, например, вие сте го казвам, защото са по-малко, отколкото случаите, когато наистина няма причина да се образува наказателно производство. Да. По някой път са да приема, че е необходимо още някакво действие да се извърши, за да може да се пробва да се събере дадено доказателство. Казано съвсем така на общ език. И тогава го връща на прокурор и казва, събирайте още доказателство. Но наистина процента е доста по-малък, отколкото случаите, когато действително няма събрани доказателства и заради това не се образува наказателно производство. Да. В този смисъл искам да кажа, че има добро взаимодействие между полицията и прокуратурата и няма основания да считаме, че едните или другите не си изпълняват служебните задължения, заради което са на лице тези спадове. Аз наистина нямам никакво обяснение поради какви причини преди 2 години разликата е била с 200 пункта, да речем, в сравнение с миналата година. Не мога да се го обясня това. Със сигурност пандемията е фактор на всяка да го имаме за страната. Така е. Така е. Но това, което не изненадва, е този рязък спад, защото нямаме друга да е толкова рязък спад. Това е за нас така е. Защото тя пандемията беше за цялата страна. Но да, особено не знам колко е, как да кажа, понижило активността в Пещера, но е рекордно ми тези проценти. Ние за това така се опитахме да се фокусираме на Пещера, знаеки всички тези стари проблеми с наркозависими инциденти с сбиванията в тези ромски квартали. Това не е беше така темата. Разбирам. Районният прокурор, госпожа Петърненчева, дали не чува и дали би могла да коментира от нейна гледна точка как е ситуацията. Така, това, което за съжаление не се включиха тези така, доста активни известни имена в Пещера, с които говорих. Поне не ги виждам на списъка на участниците в момента. Прокурорката не се предупреди, че има дело в 10:30. Не съм сигурен дали не чува. Обеща да се включи при първа възможност. Но тъй като засегнахме темата с регистрацията към 112 и всъщност как гражданите заявяват, може да дадем думата на госпожа Паскалева, която е от районния център в Кърджали. И която покрива Пещера. Да. Ако има поглед върху типовете сигнали, които доминират за района около Пещера. Скоро Паскалева.
Да, здравейте на всички. Здравейте. Елена Паскалева съм и съм началника на районен център 112 Кърджали, който е отговорен за Южен централен район, това е число и област Пазарджик. Това, което излезете като информация... Чуваме ли се нещо за глад? Летните месеци, сигналите за хулигански прояви, избивания, особено в ромските махали, са преобладаващи. Но в общи линии престъпността видимо намалява и това е следствие, може би, и на пандемията. По отношение на сигналите на 112, аз мисля, че имаме добре изградена система за връзка с оперативните дежурни части, както на областна дирекция Пазарджик, така и на районните управления, в частност на Пещера, за директно подаване на сигнали, свързване в конферентни връзки при спешни ситуации. Примерно един грабеж, задължително оператора на 112 прави опит да направи връзка между дежурния, за да се ускори процеса на изпращане на екипи. И много други възможности на системата ползваме, за да бъдем в полза на гражданите от една страна и на колегите от службите от друга. Това, което ми направи впечатление в изказване на колегите от районното управление по отношение на обучението на основно на ученици, но и на други слоеве на населението за начина на ползване на телефон 112. Просто искам да внеса една информация, че специално за област Пазарджик през миналите 2 години направихме презентиране на система 112 пред детските полицейски управления във всички, където ги има в районните управления към област Пазарджик. Така че такива обучения ние непрекъснато правим. Разбира се, мащаба им не е толкова голям, колкото бихме искали, но предвид ситуацията с пандемията, възможностите сега се ограничават. Но в годините назад сме правили обучения както на класни ръководители във всички училища през регионалните инспекторати, образование, общинските съвети на всички области и така нататък. По отношение на Евробарометър, България е една от страните в Европа, която има най-голяма процент познаваемост на услугата 112. И според мен не е това причината за въздържането за ползването им. Тоест, хората знаят, че имат такава възможност, но по една или друга причина, и тя според мен е свързана с начина, по който след подаването на сигнала са ангажирани от органите на МВР да дават допълнителна информация и това ги въздържа да бъдат така смели в подаването на сигнали на 112. Ако вие имате към мен някакви въпроси, съм готова да отговоря. А вие прощавате Пещера, нали е регистрирането отделно, имате може да е ние регистрираме, ние регистрираме информацията по адрес подаден за инцидента в това до населено място и точен адрес. Тоест Пещера може да се отличи, нали, как седи като спрямо останалите в Пазарджик област. По общини могат да се направят разрези на сигналите, така че не е невъзможно. Друг е въпросът за обема на такава една справка, която за цялата страна ще бъде доста, доста голяма. Може би трябва да се правят изследвания за конкретни видове престъпления в национален мащаб, защото за всички престъпления, за всички общини е доста по-сложно. Така, това е съвет към вас. Ние се опитваме да видим всъщност каква част от подадените сигнали след това се обработват и каква е реакцията, но там това се оказа доста по-сложен проблем. Ние всъщност избрахме 112 като източник на данни, защото сте някакъв смисъл независими от другата структура на национална полиция. И сте интересен източник на данни, за това така специално внимание към вашите данни имаме в това изследване, но за съжаление има още много неща, които
които имат чисто методологически проблеми и възможност за при анализа, така че това е дългосрочно усилие. Много благодарим за вашето включване и коментар. И аз ви благодаря. Успех в начинанието. Благодаря. Може би да включим и представител от община Пещера. За това, да, госпожа Стоянова. Да коментирате как се взаимодействате с полицията на местно. Да. Това може би за мерките за превенция. Интересно ли е камерите, как ги ползват полицията? Ползват ли камерите? Имате ли достатъчно, имате ли камери достатъчно в Пещера? Видяхме, че има едно такова особен криминален инцидент, който е разкрит на две счупени камери през лятото и от така, младежи. Но по принцип проблема с камерите. Включваме ви отново на линията с телефона. Да, много ви благодаря за съдействието. Уже всичко е наред, само изчакайте. Ето госпожа Стоянова ви дам. Ало, здравейте. Здравейте, госпожа Стоянова. Много ми е приятно да се чуем и да се видим. Изключително полезна презентация и работна среща. Разбирам се с участието на широк кръг представители на институции. По отношение на взаимодействието ми, мога да кажа, че на много добро ниво. И така впечатленията са ми, моите лични, че с назначаването на господин Радев комуникацията наистина много добра, на много добро ниво и своевременно се решават проблемите. По отношение на камерите, да, имаме изградено видеонаблюдение, точния брой на камерите не мога да кажа в момента, но при сигнали, които сме подавали към РПУ, своевременно следва реакция от тях, от служителите, от управлението. И реално в лятото имахме случай на нащупване на седалки на общинско общодостъпно място, спортна площадка, където младежи бяха извършили това нещо. Съответно установени са и родителите възстановиха щетите. И за мен това е така една малък пример за голямата полза от видеонаблюдение и това как може институциите да си съдействаме, съответно пък служителите да действат бързо и да разкрият извършителите. Това е което мога да кажа. Това е една от темите видеонаблюдението. Някъде ги използват много активни и се делят с МВР. В други случаи не е ясно какво става. И ми беше интересно в Пещера, както. Също да кажа, че не са редки случаите, в които реално служители на районното управление ни търсят, за да дадем достъп до определен, т.е. не достъп, ами запис на определена камера, така че е на лице взаимодействието и най-вече ползата от изграденото видеонаблюдение. Един въпрос от моя страна. По линия на връзката ви с гражданите и така, дали имате идея, имате информация, особено в трите населени места извън града, дали има този феномен, при който гражданите се обръщат към кметовете или кметските наместници или към други авторитетни фигури в по-малките си общности, които в последствие нали, да заявят сигнал от тяхна страна. Нали, тук говорим най-вече за възрастните хора. Имате ли наблюдения така граждани да се обръщат към общинските, към местната власт? Ами, нямам лични впечатления, но те имат... преди малко стана въпрос за това, че общината като цяло, броят на жителите не е толкова голям и особено в малките населени места, в селата там хората се познават. Така че в голяма степен те
и доверие, има изградена доверителна връзка и с кмета на населеното място. Те си познават районния инспектор, така че и към един и към другия смятам, че има реакция, ако да. Има някаква заплаха за тяхната сигурност и безопасност. Mm-hmm. Така мисля. Да. Благодаря много. Ами, вече трябва да се включи. Аз ви благодаря за усилието да коментираме. Съжалявам, че не успяхме такива хора, които обещаха от общината да се включат. Но следващия път, както се казва, благодарим за времето и за коментарите. Прегнаме. Благодаря още веднъж на всички за участието и ви пожелавам успешна седмица.